Mali, fai sì. Я напичу вратата. Прохоче. Прохоче има. Сния, сния. А я на това пич вратата. А не може да летех никога. Кремам 2 метра снег. А тук отива. Май, няма никой. Само входната врата. Чехи да не падна тук, се разприбия. Ен! Мане, Павел, ръцете ми замръзнах. Много студено.